в името на Аллах, Всемилостивият, милосърдният. Слава на Аллах, Господарят на световете! Нека мирът и милостта му бъдат върху пратеника Мухаммед, неговото семейство, сподвижници и всички, които го последват до съдния ден. О Аллах, молим Те да сме от тези, които вършат добрини и изоставят греховете. Молим Те да сме от тези, които обичат бедните и нещастните хора. Молим Те да ни простиш и да бъдеш милостив към нас. Пожелаеш ли сред Твоите раби да има безумен метеж, неверие и размирици, фитне? Стори така, че да си отидем от този свят, без да сме попаднали в фитнето. С Твое позволение ни води към истината, когато има разногласие. Ти си този, който води когото пожелае към правия път. Стори така, че земният живот да е в нашите ръце, не в сърцата ни. Стори така, че да срещнем нашият най-голям дял в деня, когато Те срещнем. Търсим закрила при Теб от това имащият боязън от Теб да бъде безсилен, а този, който е несправедлив, да бъде силен. Търсим закрила при Теб от лъжата при пропуски, така както истината е била тази, която е спасила Кеаб ибн Малик. О Аллах, приеми всички наши ибадети, като намаз, оруч, закят, садака, Коран, зикир и най-малкото добро, което сме сторили за Теб, о Аллах. Ти си опрощаващ. Стори Коран Керим сияние в сърцата ни, в гроба ни. Посвети дженетският път с него. Хвърли ни в морето на милостта, о Аллах наш! О, велики Господарю! Успокой почернелите сърца от греховете и безпокойствата на този свят с Коран Керим. Доближи ни нас до Твоята обич и обичта на Твоя пратеник Мухаммед саллаллаху алейхи васелем. Запълни сърцата ни с Твоята обич. О Аллах, угнетиме душите си, противопоставиме Ти се. Ако Ти не ни опростиш, ние ще загубим и на този свят, и на отвъдния. О Аллах, не ни прави да сме от губещите, не ни наказвай. Отправяме хиляди покаяния за греховете ни. Човек е слаб, отклонява се от правия път, краката му се подхлъзват. Напътствието и праведността са в Твоите ръце. Насочи ни винаги
по правия път. Не давай на шейтана да влиза в нашите души. Украси сърцата ни с Твоето споменаване. Наистина, греховете ни са много, но Твоята милост е обгърнала всяко едно нещо. О, Аллах! Ти си щедър и милостив. Милостта Ти е по-голяма от наказанието Ти. Смили се над нас с рахмета Си в деня, когато едни лица ще светят, други ще почернеят. Стори нашите лица сияйни, сърцата ни чисти. Прикрепи ни нас към групата на сияйните хора, събрали се под сянката на Арши Аля, и позволи на Расулуллах салаллаху алейхи васелям да се застъпи за нас. Удостои ни нас да влезнем в дженнета, в него да видим Твоите красоти. И стори ни нас ближни. О, Аллах! Всичко принадлежи на Теб. На когото пожелаеш даваш и на когото пожелаеш отнемаш. Когото пожелаеш издигаш и когото пожелаеш унизяваш. Доброто е в Твоите ръце. О, Аллах! След като си ни напътил нашите сърца, не ги отклонявай от правия път. Ти си любезен. Каквото пожелаеш, даваш. Дай ни на нас добро и на този свят, и на отвъдния. Пази ни от огъня на Джехеннем. Опрости греховете на всички мюсюлмани. Не ни наказвай за онова, което сме сторили. Пази родината ни и целия ислямски свят от всякакви бедствия, като земетресения, пожари и нападения на враговете ни. Вдъхни сиянието на Исана и напътствието на Коран и Керим в сърцата на нашите деца. Стори така всички да живеем като мюсюлмани и да умрем като мюсюлмани. Дай ни препитание, о Аллах! Дай ни наука, о Аллах! Покаяние преди смъртта и дженнет след смъртта. О Аллах! Ти си опрощаващ. Обичаш опрощението. Опрости ни, о Аллах! Ти си опрощаващ. Обичаш опрощението. Опрости ни, о Аллах! Ти си опрощаващ. Обичаш опрощението. Опрости ни, о Аллах! Молим Те, възнагради ни са дженнет. О Аллах! Отреди ни постоянен ислямски живот. Когато сме прави, когато сме седнали, когато спим. Пази ни от злината на противника, на онези, които не ни понасят.
желаем от Теб всяко добро, намиращо се в съкровищницата на Твоите могъщи ръце, и търсим защита от Теб срещу всяко зло, чието хазни се намират в Твоите могъщи ръце. О Аллах, Твоята любов, Твоят страх, Твоята обич, Твоето желание, Твоята заповед, Твоята победа, Ти, съдия на съдиите, Ти, управник на управниците, Ти, вечно живият, безсмъртният, Ти, разкъсващият ни на малки частици, Ти, разрушаващият ни, когото пожелаеш. Без Теб какво е щастието? Сълзата що е? Животът що е? Без Теб окото вижда ли? Сърцето топти ли? Изгрява ли слънцето? Върти ли се земята? Без Теб цъфтят ли цветята, я Раб? Могат ли да текат реките? Дари ни с разум, отрекохме Те. Дари ни с очи, извратихме се. Нарекохме слънцето Бог, нарекохме луната Бог. Кланяме се на парите и на страстите си, на модата, но ние не знаехме. Не Те познавахме. О Аллах, допълни богата, които си ни дал. Не ни оставяй лишени от напътствие и истина. Изведи ни на пътя на онези, които следват Коран и Керим и са постигнали щастието. Извеси ни чрез Коран и Керим. О Аллах, утвърди Коран и Керим като пролет за сърцата ни, като сияние за очите ни, като лъч на вътрешността ни, като светлина на мъките ни, като простор на трудностите ни. О Аллах, припомни ни забравеното от Коран и Керим. Поправи допуснатите ни грешки към него. Утвърди ни денонощно неговото четене. О Аллах, не дай наказва език, който Те споменава. Не дай наказва сърце, което се страхува от Теб. Око, което иска да Те види в дженнета. О Аллах, не дай наказва сърце, което копнее за Теб. Молим Те, о Аллах, слава на Теб!